Те са кралете на фламенкото, а в песните си пеят за любов и страдание. Това са Gypsy Kings Family, които вчера пристигнаха в България, защото тази вечер е техният концерт в курортният комплекс Vaya Beach Resort. Euronews България беше единствената медия, която разговаря с тях. Повече за песните, за това да опазиш марката Gypsy Kings повече от 45 години. Какво е да си част от голямото семейство на Gypsy Kings? Предлагам ви да чуете това много вълнуващо интервю. Es la verdad, estoy soñando. Здравейте, Gypsy Kings Family. Добре дошли. Bonjour, bonjour. Колко поколения пеете под марката Gypsy Kings? Disons que les Gypsy Kings viennent du sud de la France. Gypsy Kings произхождат от Южна Франция, от региона до Монпелие, Байардо, около Арол. А в южната част на страната има много цигани. Тази музика е в корените на това население в Южна Франция. Тази музика беше създадена от Жозе Рейс и Николас и Андре Рейс. Манитас Дьо Плата е от Монпелие. Той свиреше със своя баща Жозе Рейс и беше известен с това, че свири румба с него. Защо споменавам семейната история? Защото Манитас Дьо Плата е племенник на моята прабаба по бащина линия, така че аз произхождам от семейството от страна на моя баща. Затова и моята група се казва Gypsy Kings Family. И това е важно да се каже, защото в наши дни много хора си присвояват името и пеят под марката Gypsy Kings. За да сме точни, ние не сме Gypsy Kings. Ние сме Gypsy Kings Family, защото наистина сме част от голямото семейство. Това трябва да е ясно. Ние не идваме от Конго или Саудитска Арабия. Ние произхождаме от Южна Франция, където тази музика се роди. И сте част от семейството. Да, точно така. Песните на Gypsy Kings ли изпълнявате или имате ваши парчета, ваш репертуар? Ние имаме наши собствени композиции. Но в Gypsy стил, разбира се, който усъвършенстваме. Затова е малко по-различно. А харесва ли ви да свирите тази музика? О, да, тази музика е в кръвта, в сърцата ни. Кое е новото във вашите интерпретации? Искате ли да ви изсвиря едно от новите ни парчета? Да, разбира се. Ето, чуйте. Корените на тази музика са в Южна Франция и Испания, в Каталуния, но хората по цял свят харесват тази музика, обичат тези ритми. Защо според вас? Защото в фламенкото, в румбата има смес от много култури, има и ориенталски нотки, но в тези песни, както се казва в моето семейство, има любов и страдание. В фламенкото има мъка. Румбата пък е любов и страст. Повечето от песните, които са правили Gypsy Kings, а и ние, са песни, възпяващи любовта. А хората излизат, че обичат и страданието, и любовта, така ли? Разбира се, във всяка любов има и страдание. Кой не е страдал от любов? И любов ли е, ако няма и малко болка в нея?
Мисля, че двете неща вървят заедно. Това е и начин да интерпретираме нашата музика. Когато сме на сцената, ние пеем със страст, със страдание, с любов и това се усеща от публиката и затова хората харесват нашата музика. И съм сигурен, че тя няма да умре никога. Тя е вечна. Манитас Дьоплата и Жозе Рейс вече ги няма, но тази музика е жива още. Плюс де 80 ама. И ла музик екзист анкор. Как запазвате автентичността на песните си? Помага ни това, че ние сме истински цигани. Знаете, че в света на ромите има румънски, италиански, испански цигани, които говорят на различни езици, имат различен менталитет, но истинската румба, нашата музика, идва от Южна Франция. Има и български цигани, има балканска, ромска музика. Познавате ли я? Да, познавам много добре тази музика. Даже в YouTube можете да чуете една подобна песен. Тя е върху основа на стара арменска песен, която смесих с балкански ритми и цигански глас. Но този глас и тази китара са типични само за южната част на Франция. А музиката ви промени ли се през годините? Има ново поколение, което прави поп, модерни неща, но все пак в основата имаме този стил. Това е специфичен стил на гласа. Това са корените, от които произхожда тази музика. Върху нея могат да се правят различни композиции. 18 години живях в Съединените щати, записвах албуми, пях джаз, фламенко с моите музиканти. Ние имаме огромен репертуар, но преди всичко ние сме цигани. Какво е важно за една песен, за да стане хит? Музиката или текста? Ритъмът. Ритъмът е много важен, но и текстът не е за подценяване, когато има силно послание. И двете са важни. И текстът, и музиката са важни. Ако няма ритъм, няма текст и обратното. Ако няма хубав текст, няма и ритъм. Но на нас, циганите, ни трябва ритъм, страст. Дори и това, виждате, няма думи, но това е музиката на нашите предци и корени, на нас самите, а после идва и текстът. Вие лично кои песни предпочитате? Старите класики на Gypsy Kings или новите ви парчета? Ще ви кажа истината. Първите им албуми бяха великолепни. Те са автентични. Идват от тях. Те преобразяват песента по техен начин, с техния стил. Това е тяхната сила. Написали са немалко песни и имат световно признание. Силата на Gypsy Kings е в тяхната автентичност, истинност, което за мен беше нещо ново в музикалния свят. Затова и тази музика е обичана в цял свят и благодарение на Gypsy Kings ние сме тук и работим. Затова и благодаря на моите братовчеди. Те са обиколили света и са дали на света своята невероятна музика. Затова е недопустимо някой да си присвоява марката. А аз, за разлика от други, мога да кажа, това е моето семейство. Манитас Дьоплата е племенник на моята прабаба по бащина линия. Gypsy Kings са Gypsy Kings, а аз съм Gypsy Kings Family. Аз съм част от фамилията. А иначе музиката е сходна. Тя е еднаква. Защо Gypsy Kings Family са в България? Пристигнахме в България днес. Имам фондация, с която подпомагам болни деца. Бях в Армения, бях и в София. Чухаме, харесаха ни и ни поканиха. Ще имате концерти? Къде? Да, и ми е много приятно, защото България е много красива страна. Хората са много открити и ми е много приятно да съм тук. Много се забавляваме тук.
Българите обожават нашата музика. Всички сме хора, имаме едно сърце. Страстта на песента ни се предава и това се харесва. Посланието ви към нашите зрители? Да заповядат и да ни гледат на концерта. За нас ще бъде празник да сме заедно. Приятно ни е да споделяме музиката с нашата публика. Ще се забавляваме. Жоев? Няма да говоря с думи, ще говоря с моята китара, с моя глас и моята група. Ще пея от сърце и ще ви пренеса в Южна Франция. Ça sera avec le cœur. Je porte le cœur, la musique et l'amour du sud de la Camargue. Ако трябва да завършим с една от най-известните песни на Gypsy Kings, коя ще изберете? Бамболео ли? Quelle sera cette chanson? Бамболео? Si vous voulez. Oui. Vivir así.